И така, аз израснах в един свят, който беше свят на хармония и любов, свят различен от тези на чуващите, по-чист, по-близък до природата и Бога. Бях възпитана да ценя ценностите на хората. Те, моите родители, ме насочиха в спорта и изкуството, които станаха моя професия и мое призвание. Те бяха горди с моите успехи като национална състезателка по художествена гимнастика. Съслужил майстор на спорта, първия медал за България, бронз на третото световно първенство 1967 година. Златен медал на Универсиадата 1965 година. Кратко пояснение към снимката. Медалите ни награждават ни там, но плачеме, защото спечелихме златните медали, но една манипулация на съдиите намалиха нашата оценка с 0,5 точки. Така, вместо злато получихме бронз. Тази несправедливост ме накара да се откажа от спорта и да търся други възможности, свързани с музиката и моят спорт. През 1980 година спечелих конкурс за преподавател в Театралната академия и преподавах 5 години там. Най-интересната изява беше хореография, постановка на държавен изпит, мюзикъла «Мъже мраската», където използвах уреди от художествената гимнастика, въже и обръч. На снимката, в която виждате, е Момчил Карамитев, синът на големия актьор Апостол Карамитев и неговата Адриана. Това беше първата стъпка към това, което исках да правя. Музика, танц, спорт. Това ме заведе в Германия като треньор по художествена гимнастика 1968 година в едно спортно дружество. Договорът беше за една година и аз приех. Но съдбата беше на друго мнение. И така, против моята воля, останах в Германия. Реших да се преориентирам към шоу-програми. Тук виждах тези възможности за реализация. Така, инсценирах световно известния мюзикъл «Котките» с мои гимнастички, който имаше голям успех в най-големите театри тук. Това го нямаше никъде в Европа, такава инсценировка. Аз бях удовлетворена в моя стил на работа. Но не само в спорта, но и в музиката беше моето призвание. Така, както моите родители
горяха с пантомимата, така и аз чувствах в сърцето ми, че музиката ме чакаше да я призова. За жалост, моите родители не можеха да чуят как пея. Майка ми плака на моят първи концерт в София и каза, че е чувала с сърцето си. Да, това е по-важно. Сърцето никога не лъже. Както залите бяха пълни при представленията на моите родители, така и при моите концерти се радвам на успехи и реализация на благодарност и призвание. И признание. Признание. Направих шоу синтез между пеене, музика, танц с уреди от художествената гимнастика, бухалки, лента, топка и така нататък. Във втората част на това шоу направих благодарност към моите родители. На тези снимки пея една песен на Аба «Благодаря за музиката». В заден план на екрана виждате снимки на баща ми. Една песен изпях с жестомимичен език, което предизвика голям интерес от публиката. Поканих ги даже да научат веднага една част от песента на жестомимичен език. Това го направих. Правих на много мои участия при голям интерес на публиката. Друга тема беше шоуто ми за един по-добър свят. Пак синтез от пеене, танц с уреди. Но това е вече история. Аз съм пенсионерка по години, но не съм се отказала от моето признание. Все още имам групи, и имам и музикални участия и концерти. Искам да бъда както моите родители бяха полезни на хората, така и аз да бъда полезна на хората с моят опит и познание. И така, много паралели между живота на моите родители и моят живот. Сцената беше наши втори дом. Мястото, където разкривахме нашите емоции, душевност, истини. Те, пионерите, основателите на изкуството пантомима, което се разраства в цяла България и чужбина. Аз, пионер в спорта, художествена гимнастика, в първият национален отбор. Този спорт се разраства на всички континенти. Те, моите родители, носеха музиката в сърцата си, която аз наследих чрез моят глас. Благодарна съм на космическата сила за моите прекрасни родители. Горда съм, че ме насочиха в правилния път в живота.